Добре дошли в надпреварата щафета за гранула време. Нека ви запозная с участниците. Това са екип Домино и Асен и екип Асен и Домино. На старта! Готови! Старт! Асен и Домино стартират уверено, докато Домино и Асен са по-внимателни. Но вижте какъв обрат! Асен изпусна наградите! И финишират първи. Приятели, важно е участието. За всички ще има награди. За някои купи, а за други купи пълни с храна. Така че очакваме ви на Балканяда 2024 година. До скоро!